Той хвърля дълга сянка, име, прошепнато с страх и отвращение. Адолф Хитлер, архитектът на невъобразими ужаси, завинаги е опетнил страниците на историята. Името му е синоним на бруталността на Втората световна война и геноцида на Холокоста. Роден в малко австрийско градче, пътят на Хитлер ще доведе до разрушение в мащаб, невиждан до тогава от света. Как един привидно обикновен човек се издига до диктатор, воден от идеология на омраза и разрушение. Това е историята на Адолф Хитлер, пътешествие в дълбините на живота му, от скромното му начало до катастрофалния му край. Това е разказ за амбиция, манипулация и опустошителните последици от неограничената власт. Чрез изучаването на живота му, ние разкриваме събитията и идеологиите, които са го оформили, в крайна сметка довели до глобален конфликт, преобразил света. Това не е просто урок по история, това е сурово напомняне за крехкостта на мира и опасностите от необузданата омраза. Историята започва в Браунау am Inn, Австрия, малко градче на границата с Германия. Тук, на 20 април 1889 година, се ражда Адолф Хитлер. Детството му е белязано както от строгост, така и от нестабилност. Баща му, митнически служител, е строга фигура, докато майка му го обсипва с обич. Училището се оказва предизвикателство за младия Хитлер. Той се справя отлично в някои предмети, но бунтарският му характер и слабите оценки в крайна сметка водят до напускането му, без да завърши. Въпреки артистичните си стремежи, той не успява да се запише във Виенската академия за изобразителни изкуства. Отхвърлянето подхранва неговите разочарования и той се лута из града, а негодуванието му расте. Виена, смесица от култури и идеологии, се превръща в благодатна почва за разрастващите се предразсъдъци на Хитлер. През 1913 година Хитлер се премества в Мюнхен, Германия, търсейки ново начало. Животът му обаче приема драматичен обрат с избухването на Първата световна война през 1914 година. Той се записва доброволец в германската армия, нетърпелив да се докаже в огъня на войната. Служейки като куриер, той преживява ужасите на окопната война от първа ръка. Той е ранен в битка, обгазен и награден с железен кръст за храброст. Краят на войната през 1918 година носи поражението на Германия и хвърля нацията в хаос. Версайският договор, който налага сурови наказания на Германия, подхранва широко разпространеното негодование и унижение. Хитлер, подобно на много германци, се чувства предаден от правителството и търси някой, когото да обвини за падението им. Четвърта част – запалване на движението, намирането на платформа. В бурния период след войната Хитлер намира своето призвание. Той се присъединява към Германската работническа партия, мал дясна група, която споделя неговите националистически и антисемитски възгледи. Неговите силни ораторски умения и харизматична личност бързо го издигат в редиците. Той реорганизира партията, преименувайки я на Национал-социалистическа германска работническа партия или нацистка партия. През 1923 година Хитлер и неговите последователи се опитват да завземат властта в Мюнхен, известен като Бирения пуч. Превратът се проваля и Хитлер попада в затвора. По време на краткия си престой в затвора той пише Mein Kampf, моята борба, в която очертава своята изкривена идеология. Пета част – хватката на канцлера, власт и терор. Освободен от затвора, Хитлер продължава да експлоатира икономическите проблеми и политическата нестабилност на Германия, за да спечели подкрепа за нацистката партия. Голямата депресия осигурява плодородна почва за неговото послание на омраза и негодувание. През 1933 година, сред политически сътресения, Хитлер е назначен за канцлер на Германия. Той бързо консолидира властта си, премахвайки демократичните институции и установявайки тоталитарен режим. Хватката на нацистката партия върху Германия се затяга, заглушавайки опозицията и всявайки страх. Шеста част. Светът е обхванат. Кошмарът се развихря. Воден от своята изкривена идеология, Хитлер се впуска в кампания на експанзия и агресия.
Той възстановява германската армия, пренебрегвайки Версайския договор, и анексира Австрия през 1938 година. На 1 септември 1939 година Германия нахлува в Полша, с което започва Втората световна война. Под командването на Хитлер, нацистката военна машина помита Европа, оставяйки след себе си следа от разрушения. Холокостът, системният геноцид на евреи и други малцинства, се превръща в ужасяващ символ на нацистката бруталност. Милиони загиват в концентрационни лагери, жертви на фанатичната омраза на Хитлер. Седма част. Последните дни. Краят на диктатора. С обръщането на войната срещу Германия, властта на Хитлер започва да се разпада. Съюзническите сили се приближават към Берлин, решени да смажат нацисткия режим. В последните дни на войната Хитлер се оттегля в подземния си бункер, сянка на предишното си аз. На 30 април 1945 година, със съветските войски обкръжили бункера, Хитлер се самоубива, отнемайки си живота, вместо да се изправи пред поражението. Светът излиза от развалините на Втората световна война, завинаги белязан от зверствата, извършени под управлението на Хитлер. Холокостът е сурово напомняне за опасностите от необузданата омраза и важността от защитата на човешките права.